Здравейте, приятели! Продавам Golf 6 2009 година в топ състояние на 198,9 хиляди км. Нов внос от Швейцария. Колата е в топ състояние. Вкарана е с цел продажба. Оригинални джанти GTI. Кожен салон. Топ изпълнение. Ето седалките. Да видите. Таблото. Пера на волана. Навигация. Абсолютно всичко. Ето и задните седалки. В края на клипа ще ви дам и телефон за връзка, ако някой се интересува. Колата е много добра. Сега ще ви покажа и мотора. Действително автомобилът е много запазен, в много добро състояние. Нищо не е мито и чистено по двигателя. Виждате го в оригинално състояние. Никакви течове, никакви харчове на масло и така нататък. Карам я от 3 месеца. Вкарана е, казах, с цел продажба. Не съм забелязал да има течове, разходи на гориво, разходи на масло и така нататък. Маслото е сменено с бардал. Ето отвътре салона. Подлакътници. Ето. Ето. Сега ще ви покажа пак отвънка. Цялата по-отдалече. Топ състояние отвътре и отвънка. Така, ако се интересувате от колата, може да ми се обадите на телефон 0894 02 33 73.